Да, тя е факт. Това показва колко е важна България за Европейския съюз и за НАТО и как Украина не вижда като един стабилен партньор и разчита на нашата подкрепа. Президентът Зеленски е световен лидер и това, че е избрал днес да бъде в София, показва много, че България с новото правителство, както и по време на нашето правителство, показва, че може да бъде стабилен партньор, че може да се разчита на нас и едновременно с това уважението от президента го показва, че сме значим фактор в Европа. Вие ще отидете ли на тази среща и какво ще? Ние се познаваме от нашата среща в Киев и съм щастлив да го видя отново. Мисля, че имам много добри отношения и се надявам ползотворно да работим за благото на цяла Европа, за мира в Украина, който е единственият начин да се случи за мен стабилен, е когато руският агресор се изтегли изцяло от границите на Украина. Какви послания обаче отправя Българското народно събрание, предвид, че и днес чуваме, примерно, от БСП, че са против влизането на Украина в НАТО? Не виждаме единство в Българското народно събрание по тази тема. Това, което се вижда ясно, е, че има мнозинство по тази тема и че България всъщност показа и заяви днес, че мнозинството от народните представители застава твърдо зад така стабилната европейска позиция на България, ясната подкрепа за Украина и може да сме горди, че не сме на периферията, не сме нестабилния партньор, не сме троянския кон, напротив, ние сме значим, важен партньор, на който Украина разчита. Господин Петков, аз само не разбрах, вашата парламентарна група имаше ли, ще има ли среща с Зеленски? Да, ние всички ще бъдем с всяка една от парламентарните групи, ще има среща с Зеленски и се надявам, че точно това мнозинство на така проевропейски сили ще даде правилния облик на България пред Зеленски. Също много важно да кажа, понеже чета много включени новини в момента, по никакъв начин никакви български граждани няма да се изпращат в Украина за каквото и да било. Моля на всички български граждани, които четат тези фалшиви новини, от това ми излизайки от Възраждане, да не да им вярват. Отхвърлянето на референдума на Възраждане не е ли потъпкване на мнението на 600 000 човека, които са се подписали? Не, напротив. Това, което се показа вчера, е, че този референдум е незаконен. Ние нямаме право да вкарваме на референдум международни договори. И това е записано в Конституцията, за която всички българи сме заставани. Така че от тази гледна точка, единствено, което се пролича, аз мисля, че самите Възраждане да разбира, че този референдум е незаконен, че те го използват само за политически цели да се дигнат електората. Реално с хората се притесняват единствено само от едно. Никой не се притеснява дали в неговото портмоне ще има евро или лев. Притесняват се да не им се качат цените. Както виждаме, няма в цяла Европа страна, която да бъде унищожена от еврото. Напротив, всички страни, които са в еврозоната, са по-добре. Хърватия току-що влезе в еврото и видяхме, че нямаше никакво увеличение на цените. Така че от тази гледна точка, ако този страх се махне, всички ще разберем, че целият този патос за българския лев е единствено фалшив начин през страх да мобилизират електорат. Партия Възраждане. В колко часа ще бъде тази среща и къде ще се проведе? Тук в сградата на Народното събрание ще стъпи ли господин Зеленски окончателно, след като вече имаше други предходни парламенти, които отказаха той да говори в пленарната зала? Спомняте си. Не бих се наел да казвам точни локации на президента Зеленски. Той е човек, който е застрашен. Всички много добре разбираме това. Така че всякаква информация за неговото за мястото, където е той, трябва да излиза от Министерски съвет и това трябва да е добре координирано с службите за сигурност. И още едно уточнение, само всички парламентарни групи ще се срещнат с него или само тези подписали декларацията? Организацията на това събитие не е само на глас. Предполагам, че има политически партии, които не биха даже искали да излизат, защото те имат силно евразийска посока на развитие на България. И според мен
тяхната визия, че България трябва да върви на изток, да излиза от Европа, да не си изпълнява международните договори с Европейския съюз, е в синхрон с това, че не искат да виждат.